Здравей, представи се. Аз се казвам Окан Танер Топчо от Момчилград. От Момчилград и този матч беше добър. Играхме и се класирахме на полуфиналите. Ти вкара гола. Как стана? Моя приятел ми даде пас и аз шутих и вкарах гол. На 11 години съм. От 4-4 години тренирам. Кой клас си? Четвърти за пети. Харесва ли турнир? Да. И искаме да спечелим купата. Пожелавам ви късмет. Благодаря.